Твоя ден се завръща след рекламите. Време за политическите коментари с самите политици. За целта се отправяме към Народното събрание, където в кулоарите в момента би трябвало да ни очаква Иван Петков от парламентарната група на Българската социалистическа партия. Здравейте, господин Петков. Здравейте на вас и на вашите зрители. Може би най-важният въпрос. Какво ще прави БСП по отношение на втория мандат? Ще отидете ли на разговори с ДПС? Въобще, какво е вашето мнение за подкрепа или не подкрепа за евентуално правителство с мандата на Движението за права и свободи? Този въпрос е решен много отдавна. На 15 юни Националния съвет сме взели решение, че не подкрепяме нито първия, както го направихме, нито втория мандат. Дали отказа, който ние ще дадем на ДПС, ще бъде формално на среща или с писмо, ще бъде решено днес от нашата парламентарна група. Но сте категорични, че подкрепа няма да има, каквито и да било условия да се поставя. Да, ние си имаме решение от Националния съвет, нашия най-виш орган, който е взел такова решение, така че втория мандат за нас, от нас няма как да бъде подкрепен. Тогава, ако погледнем към третия мандат, на първо място, ще поиска ли БСП третия мандат от президента Румен Радев? Ние сме дали съгласие, че може да се опитаме да направим кабинет с третия мандат. Вече естествено зависи това по конституция и желанието на президента на републиката. Трябва да каже къде отива третия мандат. Ако го получите, от кого ще търсите партия, от кои парламентарни групи и с кой няма да разговаряте съответно? Ако го получим, първо ще направим събрание на Националния ни съвет. Ще решим с кои партии може да отидем, кои да поканим и след това ще направим един диалог с тях. Добре, Дема, вие до момента би трябвало да имате някакъв вътрешен разговор. С кого бихте могли да говорите или с кого не бихте могли? Например, с ГЕРБ възможно ли е да преговаряте? Значи ние може в момента да говорим с някой, но трябва на Националния съвет да вземем решение и да кажем, имаме желание да говорим с тези и с тези. Обаче нашия орган на кореши, че не може да разговаряме с тях, няма смисъл. С ГЕРБ, моето лично мнение е, че на този етап не виждам как, но имайте предвид, че ако търсим наистина да не отиваме на нови избори, вече трябва да седнем на масата и да кажем, защото обществото наистина не иска да ходим на избори, затова ние трябва да бъдем диалогични. Смятаме, че може да направим експертно правителство, правителство, което е да е на съглашението и оттам нататък вече да видим дали ще имаме подкрепа. Но първото, което е най-важно, ние трябва да вземем решение на нашия най-висш орган, а именно на Националния съвет. Обществото ли, господин Петков, не иска да ходи на избори или БСП не иска да ходи на избори, имайки предвид постоянно спадащия резултат на партията? Опитвам се да разбера дали случайно не ви е страх, че ще изпаднете под 4% на следващите избори? Не, разбира се, няма как да изпаднем под 4%. Първото, което е по-важно, наистина, аз като участник в последните 3 години в почти всеки избор, виждам как обществото и вие като журналист го виждате не само с пада в доверието на партиите, с пада в активността на гласоподавателите, което е най-важно естествено, защото имайте в предвид, че ако спаднем по 25-20, дори 20%, каква е представителността на всеки един народен представител в Народното събрание. Как ще реагира БСП, ако третия мандат отиде, да речем, в продължаване на промяната Демократична България и бъдете поканени на избори за някакъв вид на техническо експертно правителство? Такива вече предположения се появиха в публичното пространство. На който бъде даден третия мандат, ако не е на нас, ще отидем, ще преценим да отидем, да говорим с тях и с последствия, което ще направим пленум на нашия национален съвет, да вземем решение. Това става в рамките на няколко дена, така че не е проблем. Естествено, по устав, както е при нас, и най-демократично да бъде направено това нещо. Вече пак ви казвам, зависи, след като бъде, все още не е даден втория мандат, не се знае дали ще го държат колегите от ДПС, дали ще го върнат. Имаше желание да бъде върнато веднага. Доколкото виждам, вече има изпратени писма, както вчера казаха от тяхната парламентарна група, за някакъв диалог, дали ще се задържи за една седмица, това нещо не зависи от нас. Не можем да кажем и вече, разбира се, зависи кога президента прецени да даде третия мандат и на кой. Сега, господин Петков, вчера видях, че предлагате някаква форма на обединение на левицата по френски модел. Припомним за нашите зрители, че Националният фронт в левицата в Франция спечели втория тур на предсрочните им парламентарни избори. Голямо ляво обединение.
Какво точно имате предвид? Кои леви други партии визирате? Кои организации? Първо имаме предвид да стихнат всякакви, както казвате, всякакъв фронт и войни в лявото. И БСП може да бъде обединител на всички тези леви партии, които искат наистина да се случат някои неща в Народното събрание, в лявото пространство. Затова ние каним всички леви формации. Срещаме се, днес ще имаме още две срещи с тях, всеко гласно, с партия МИР, и каним всички тях да участват на 27 юли на нашият традиционен събор на връх Бузлуджа. Оттам нататък вече предстои, естествено, да видим какво се случва. С кои леви формации вече се срещнахте? Опитам се да разбера другите сравнително големи в лявото пространство, Солидарна България и Левицата. Водите ли разговори с тях? С Левицата е водено разговор. Все пак с тях се срещат ръководството на нашето изпълнително бюро. Водено още миналата седмица разговор с тях. И не мога да кажа вече с Солидарна България. Предполагам, че естествено, когато търсим диалог, ще бъде търсено и да се говори с тях. Защо чак сега, през последните няколко години, например, Георги Кадиев доста редовно искаше среща с представителите на БСП и говореше за обединение. Въобще доста хора в лявото пространство говореха за обединение. БСП се държеше като големия мастодонт в ляво, който не отива на такъв тип разговор. Сега имате един катастрофален резултат на изборите и вече се сетихте, че би трябвало да преговаряте. Естествено, както се казва, наистина, да, червената лампа е светнала и се вижда, че не може да се води диалог или да се води война на всички фронтове. И се вижда, че този начин и този модел не става. Затова, както казахте и вие, и ние вчера искаме да се направи, може би, този френски модел, да се обединят всички леви партии. Не виждате ли обаче разлика между френския модел на ляво и българския модел на ляво, особено що се отнася до БСП? Говоря за консервативната линия, която беше подета от Корнелия Нинова преди няколко години. Новото ръководство, или по-скоро временното ръководство, което ще продължи ли тази линия? Очаквате ли БСП да се върне към основата на лявото като прогресивна партия, не само икономически, но социално-културен смисъл? Не, вижте сега, значи още с решенията на 15 юни на Националния съвет се вижда, че се търси диалог. И ръководството, което в момента е временно, прави всички опити това да нещо да се случи. Както ви споделих, миналата седмица имаше срещи с леви формации, днеска има също срещи с такива формации. Затова се търси по този начин. Видя се, че начина, по който работихме преди това, не е полезен нито само за БСП, нито за ляво мислене. Аз мисля, че в момента в Народното събрание единствената лява партия е БСП. Но тя е твърде малка като парламентарна група. И тази самокритика, всъщност, критика към лидерството на Корнелия Нинова ли е? Не, това е нещо, което всички ние сме го правили. Нали? Имало е решение, Националния съвет се е взимал по този начин, но се видя, че не става. Затова, пак ви казвам, ето същия Национален съвет взе решение, че този път не е правилният път. Просто търсим пътеки, с които наистина да стигнем до един нормален диалог и до това как да реализираме левите политики в България. Не можем с 18 народни представители, опитваме се, но няма как. То и виждате, че Народното събрание вече колко седмици е само единствено изслушване. Надяваме се след петък, когато се приеме и правилника, вече всичко да е наред. Ако се върнем към третия мандат, така? Какъв тип политики бихте подкрепили вие като социалистическа партия? Да дадем няколко конкретни примера. Какво бихте приели като предложение от други лидери? Моля ви, не ми казвайте каквото реши Националното бюро. Ако ще ми кажете това, кажете ми вашето мнение какво е. Не. Аз не мога да ви кажа, защото какво означава, нали, какво бихме подкрепили сега? Ние знаем ли дали ще отиде в ИТН или в ПП? Виждате, с ПП сме имали назад на времето. Затова ви питам, какви политики бихте подкрепили? Некоя партия. Даже мога да кажа, че в кабинета Петков, когато бяхме и с ИТН, и с ТБ, и с ПП, знаете, че всяка една от тях каза, наистина един от най-коректните партньори в тази коалиция беше Българската социалистическа партия. Много неща, особено в социалното направление, в социалната политика, бяха идеи на Българската социалистическа партия.
Това е. Няма какво да казваме кои неща. Ние сме си ясно изразените, така че нека да видим наистина... Опитвам се да разбера дали БСП е готова на компромис, да речем по икономическите политики, да речем, че мандата отива в Продължаваме промяната Демократична България. Те ви представят някаква дясна икономическа политика. Вие склонни ли сте на компромис, само и само да има правителство? Защото казахте, че хората не искат да ходят на избори. Не смятам, че в който отиде в третия мандат, ще предложи нещо крайно, което да знае, че няма да бъде подкрепено от другите. Ето това мога да ви кажа. Както и ние знаем, че има неща, които може би няма да бъдат приоритет или другите формации да го подкрепят, за това ще се направят, ако дойде при нас, ще се и решим от Националния съвет и ще направим диалог с всяка една формация. Със сигурност поне мога да сметна това, което мисля, че където и да отиде третия мандат ще бъде доста дълго задържан. Може би, не знам, може и две седмици минимум, за да се търси диалог, за да не се пристъпи веднага към избори. Какво е вашето мнение за така наречените технически или експертни кабинети? Знаете, че се появиха мнения, твърдения, че това е един вид политическа измама, защото никой не води, няма да носи реалната политическа отговорност извън парламента в изпълнителната власт. Тоест, стават ли експертите политици в секундата, в която приемат такъв тип постове? Разбира се, ако е Иван Петков предложен за министър, естествено, нали, е трудно да се каже, че е предложен експерт. Но говорим за външни лица, които наистина са експерти в сферите в министерството, които да поемат постовете. Това е. Не мога да ви кажа аз, нали, как другите хора виждат експертния човек, който е експерт. Нали, ако е човек, който е от Народното събрание, трудно е да го възприеме и обществото като експерт. Нали, отделен човек, поканен да бъде, да реализира политиките, които са приети. Естествено обаче, който вземе третия мандат, поема отговорността. Това е със сигурност така. Добре, много ви благодаря. На гости ни беше, макар и дистанционно, Иван Петков от парламентарната група на Българската социалистическа партия. Чухте, партията ще изпълнява решенията си от 15 юни. Няма да подкрепи втори мандат, както не подкрепи и първи. За третия обаче нещата не стоят. Точно така ще отидат на разговори. Предстои да разберем какво ще се случи. Сега реклама. След това продължаваме с интервютата от кулоарите на парламент.